С много музика, песни и добро настроение работата в подготвителната група вървеше, а всички 26 деца с радост правеха от бели и червени конци пред вестника на пролета. За мартенско настроение допринасяше и присъствието на Пижо, Пенда и Мартенка. Внучката на баба Марта. Тя помага на баба Марта да изплетат мартеничките. Баба Марта идва. Мартенка. Децата изработваха мартеници най-вече за майките, госпожите и други любими хора, защото искат те да са здрави, румени и засмени. Да сме здрави и живи през цялата година, от май месец през всички други месеци. Ти как правиш твоите мартеници? Като си вдъхвам вдъхновение и измислям различни интересни начини. Много ми е забавно да правя мартеници. За да сме живи и здрави през цялата година, от март месец до септември. Как правиш ти твоята мартеница? С кончета, човечета, цветенца и мечета. Подобна ръкоделна работа обаче помага на децата и за придобиване на трудови навици, запознаване с празника и развиване на моториката на ръцете. А освен в семейството, мартениците ще бъдат част и от празника по посрещане на баба Марта. В тези ситуации има вкарани елементи, неща, които те трябва да научат в детската градина, сръчност, фината моторика на ръката се развива. Това са занимания в ситуации по технически дейности. Децата с радост изработват мартеници, с голямо вълнение очакват посрещането на баба Марта и на 1 март. По традиция ние всяка година имаме празненство на този ден. Освен 1 март от детска градина Славейче ще отбележат и националния празник 3 март в аванс. Децата ще изиграят различни исторически сценки и заедно ще научат повече за българската история на 27 февруари.